вечер, драги зрители. За много години, защото не сме се чували тази година. И тя едвам започна и вече ни затрупа с проблеми. Какво ще стане с България? Защо управляващите така усърдно слугуват на чужди интереси? Към война ли върви този обезумял свят? Има ли изход от блатото, в което затъваме? Въпроси много, затова поканих не един, ами двама събеседници. Хора с забележителни аналитични способности, чието мнение особено ценя, знаете ги, защото съм ги карал тук, професор Иво Христов, добър вечер, и Валентин Кардамски, добър вечер, добре дошли в студиото. Това, което ще разгледаме с тях, съм сигурен, но вие го очаквате с нетърпение, разбрах, че сте гледали, сте следили с особено внимание предварителните анонси за предаването, когато обявяваме, че ще говорим с тях двамата. И така, аз съм Васил Василев, ако не сте ме запомнили, гледайте, не се страхувай и вече знаете, уверили сте се, надявам се, че това, което чуете тук другаде, няма да го чуете. Но преди въпросите виждаме, че столичните евроталибани, които унищожиха паметника на съветската армия, не спират да буйстват. Сега са хвърлили око на паметника на Ботев в Борисовата градина. Дело на гениалния Андрей Николов. Още не говорят да го махат, разбира се, за сега гледат да го тикнат така в забвение. Паметник, ако може и поета. Иначе няма обяснение защо в събота, миналата събота на 6 януари, на рождения ден на Ботев за първи път пред бюста му в Борисовата градина нямаше официална церемония, организирана, както винаги, от столична община. Нямаше речи, венци, цветя, гвардейци и тих бял Дунав. Малки знаци, но значат много. Велика подлост е да пренебрегнеш Ботев. Сега знаем, че от продажниците можем да очакваме всичко. Тоест трябва да се подготвим и за други безумия. Дали целта им ще е 3 март, дали паметника на цар-освободител или нещо друго свято, можем само да гадаем, но можем да предполагаме всичко. Виждаме как управляващите родоотстъпници унищожават историята. На 4 януари столична община отказа да чества и годишнината от освобождението на София от турско робство. Обяснение никакво. Как са били посрещнати генерал Гурко и руските войски от софиянци през 1878 година на 4 януари. Моля, покажете картината на Гюдженов. Да, евроталибаните надигат глас за премахване и на паметника на Льоша в Пловдив. Дано пловдивчани се окажат по-куражли от софиянци и да успеят да спрат безумието. Нещо също немаловажно. Пред паметника на връх Шипка през следващите 3 години нямало да се разрешават никакви церемонии. Защо? Защото предстоял ремонт. Много хубаво, но като знаем колко унизително властта се подмазва на тези, които съскат срещу освобождението, не изключвам никакви мрачни сценарии. Например, когато паметника бъде разбутан и върхът му разкрит, уж да го поправят, те изведнъж да обявят, че парите за ремонта са свършили, или по някаква друга причина и тихо мълком символът на освобождението да бъде оставен да се саморазрушава. Няколко години дъжд, сняг и лед и Шипка ще почне да се разпада, естествено. България също. Да не се чудете, тези типове са способни на всякакви мерзости. Те първа ще ги разкриват. Преди да започнем разговор с гостите, ще се спра на едно решение, което, опасявам се, ще има ефекта на бавна отрова върху държавния ни организъм. Става дума за така наречената шенгенска сделка. Условията, които ни поставиха австрийците, са доста срамни, безобразни даже. Все едно, като кацнем в Виена да искаме да си събуваме чорапите, за да ни проверяват чистоплътността, да не им цапаме пратера. Заради унижението, румънците, май доста по-куражливи от нас, обявиха тотален бойкот на всичко австрийско. Бензостанции, стоки, продукти и така нататък. Освен това не виждам каква е разликата
дали ще минете през Шенгенската или през другата врата на летището в Виена. Може да спечелите 2 минути, но после багажа и на шенгенци, и на нешенгенци идва по едно и също време, нали? Но ако вратите са глупост, условията, при които ни набутват през тях, вече предизвикват сериозни опасения. Имам чувство, че започват да ни пъхат в устата лъжички с отрова. Днеска една, утре втора и така нататък, докато държавния организъм се предаде. Какво имам предвид? Първо, Виена щяла да връща от нас мигрантите, преминали през България и заседнали в Австрия. Щяла да депортира тези, които не искат да учат и да работят, но държат да бъдат издържани и да ухажват жените. По техния си обичай, разбира се. Ако някой смята, че между тях няма главорези и фанатици, нека да поживее малко в тази среда. Представете си какво ще се случи с едно наше село, в което има 50-тина баби и дядовци и няколко млади семейства, ако в него бъдат разселени 10-тина брадясали юначаги от Афганистан, например. Погледнете тогава какво стана в Берлин на Нова година при цялата им германска полиция и си представете как настанените в селото без падар мигранти въдворяват ред, налагат правила, вилнеят и изнасилват. Нямало да ни връщат 6000 кълнат се управляващите. Така ли? Лъжци. Свиха се като мишки и не опровергаха дори Корнелия Нинова, която показа документ, че България се задължава да приеме незабавно обратно всички кандидати за убежище, за които носи отговорност. Без никакви ограничения. Това значи всички, които са преминали през България и са заминали за Европа, след като са били регистрирани тук. Всички. Ако приемем, че у нас дневно нахълтват между 500 и 1000 мигранти, можем да си направим сметката какви пълчища ще ни връщат. Може да не са 6, а 60 хиляди, може да са 160 хиляди, може да са и повече. Още по-страшно е друго. Съвсем логично е Германия, Франция, Чехия и така нататък. Като видят, че България приема мигрантите от Австрия, да решат да ни предложат императивно и своите мигранти. Защо за Виена да може, за Берлин и Париж да не може, а? Канцелариите им ще се раздвижат, посолства ще се активизират, Брюксел ще скръцне с зъби и нашите подлоги ще гледат покорно да светат глави. И ето как още десетки и стотици хиляди мигранти, от които Европа се чуди как да се отърве сега, могат да бъдат въдворени тук като символ на европейското единство и солидарност. Не си поемайте още, драги зрители. Това не е всичко. Сайтът Епицентър публикува решението, в което точка трета отбелязва като наше задължение, забележете, бързо приемане на лицата, търсещи убежище, влизащи в Румъния и България. Тоест, ангажиментът ни обхваща не само тези, които ще бъдат депортирани у нас от Европа, но и всички африканци, арабия, пакистанци, афганистанци и други, които си стягат сега багажа за Европа. Ако събитията, за които говорим и които ще разгледаме преди малко, след малко с професор Христов, се разиграят, милиони хора от Азия и Африка ще тръгнат да бягат към Европа. Представете си какви тълпи ще нахлуят през нашата граница, щом се разчуе, че София приема мигрантите по бързата процедура. Ще литнат като към Германия при Меркел. Настаняваме ги, удобно. Хотел, храна, лечение, пари на ръка. Обгрижваме ги и те на бърза ръка ни завладяват. Да не стане като през 1396 година. Българската държава престава да бъде българска. Защо го правят? Едно от обясненията е най-универсалното. Пари. Когато живеех в Бейрут, се научих, че Ливан е приел огромен брой палестински бежанци след войните от 67 и 73 година, защото тогавашните ливански ръководители са получавали лична субсидия за всеки приет палестинец. От кога? Може би от еврейски или американски фондации, които са гледали да прогонят някъде населението на ново окупираните земи.
Та ако субсидията е била, да речем, $1000 на глава, а бежанците са били 1000000, получава се доста кокетна сума, нали? Как да ги откажеш? Само че когато броят на бежанците надхвърли възможностите на Ливан, избухна гражданската война, която с промеждутъци продължава до сега вече половин век. Но който прибере парите, мисли не за такива подробности, а за острова, на който предвижда да се премести. Останете с нас, за да чуете разговора с моите гости.